Срещата на двамата президенти се случва два дни преди световните лидери да се съберат в щаб-квартирата на НАТО в Брюксел. Двамата са обсъдили ситуацията в Украйна и по какъв начин Алианса да се адаптира към нея. Румен Радев даде пример с политиката по отбрана на Полша, където за тази година бюджета за отбрана е 2,2% от брутния вътрешен продукт. Той добави, че освен своите близо 50 F-16, поляците чакат и изтребителите F-35. Държавният глава добави, че освен дълбоката модернизация, в Полша се поддържа и експлоатира и руско въоръжение в интерес на националната отбрана и най-вече на интегрираната система за ПВО на НАТО. Особено критичен в България е проблемът с изтребителната авиация, където ресурсът на двигателите на самолетите изтича до края на тази година, а оперативна готовност на ескадрила F-16 за носене на бойно дежурство можем да очакваме евентуално около 2030 година. Ако ние не предприемем спешни, неотложни мерки в това отношение, рискуваме да загробим нашата 110 годишна военна авиация, да се молим на комшиите да поемат нашите ангажименти, да загубим въздушен суверенитет, да абдикираме от нашите съюзнически задължения и не на последно място и много важно, да компрометираме и самият проект за придобиване на F-16, защото няма да има кой да лети на него и да го обслужва. Затова искам да благодаря на президента Дуда за неговата готовност. Водим този разговор още от посещението ми в Полша. За неговата готовност незабавно експертни екипи да обсъдят възможността за оказване на съдействие на България за поддръжката на МиГ-29 с възможностите на полската индустрия и военновъздушни сили. Срещнахме се с президента Румен Радев, за да поговорим за безопасността, настоящите предизвикателства и да се подготвим за срещата на върха след два дни. По много начини се стремим да помогнем на Украйна. Бяха определени санкции срещу Русия, за да почувства, че бруталното нарушаване на международното право действа по начин, който не може да бъде прият. Русия трябва да отговаря пред международните наказателни съдилища за военните престъпления. Тези убийства са без прецедент. Двете страни ще предложат на предстоящата среща на върха на НАТО да бъде изградена система тръбопроводи по цялото продължение на източния фланг. Оставаме единни в нашата ангажираност за оказване на помощ на всички, които търсят спасение от войната, бяха категорични и двамата президенти.